Тяла. Сега навлезе добър пас към Джордан. Страхотно изпълнение на Фил Марк Джордан Хил и резултатът е изравнен в тази 53-та минута. Наистина даването, елегантното спиране с десни крачки. Хил. Страхотно изпълнение на Джордан. Постави топката на крака на Джордан и Джордан с много... Локомотив София имаше своите ситуации. Общо взето равностоен матч. Каква грешка сега може Господи. Каква грешка в защитата на Локомотив София беше използвана от Джордан. Вървила на Джордан. Те в неговата мрежа. Вижте обаче какво направи. Люк Матютю. Нескопосан опит и чисти топката в тъч. Получи се нещо като извеждаш пас. И Джордан не сбърка от такава близка дистанция. Нямаше как Милан Йованович да противодейства. Използва вътрешната част на ходилото. Да се реабилитира за грешката си при втория гол. Джордан срещу Господинов, засилва се Джордан и 2-4. Литекс вече има 2 гола аванс. И въпреки, че чисто технически двата гола на сега. Първо обаче атаката на Литекс, хубаво подаване, възможно за трети гол за оранжевите, то е факт. Въпеше подаването към Златинов, какъв пас към Джордан, който с самото поемане елиминира от Симеон Славчев. Аплодисменти за Джордан. Втори гол за него в матча. Мора прави добре на нея. Двете позиции, това е 2-0. Джордан със своя 10-ти гол в шампионата от началото на сезона. За пореден засада от топката район към него. Там те Цветанов. И резултата става оставане сам от първите централни бранители на Черноморец. Този път на момчил Цветанов успял и превари Диего. Прекрасен поглед върху играта. Джордан и това е за гол за Литекс. В 24-та минута. Чудесен пас зад гърба на защитата, но свари черно-бял. Този път много по-добре изпълнено. Беше на ръба на засадата Джордан, този път се измъкна и вратата на Йордан Господинов. 11-ти гол от началото на сезона в футболната ния група за Филмър Джордан Хил. Изравнява се по този начин с своя съотборник. Сега да видим. Центрирана при даване. Внимание сега Джордан. Остана сами. Това е един на гола за отбора на Литекс. Рано в 6-та минута Джордан и успя, макар и след рикошет в крак на играч на Черноморец, да насочи топката в пазаната врата. В долния десен ъгъл на Ник Ташев, който имаше в тази 6-та минута. И от нападение за Гърбиш. Брилянтен пас сега на Манолов. Джордан е сам срещу вратаря. Фил Марк Джордан, това е 3-1. 61-а минута Литекс успява да бележи. Не изчака. Ето го прекрасния пас на Мирослав Манолов. С десния крак. Първо докосване. Джордан остави за себе си с Станислав Ангел. Капелинев, който отново има проблеми с тъпката преди малко. Имаше болка в ръка. Сега след като Джордан вкара топката, изпълни два. Продължава атаката. Джордан много добре с гърди. Не може да бъде спряно. Какъв гол. Феноменално изпълнение на Джордан. Един от головете, които заслужават да бъдат короняцани. Завъртят се и с безмилостен удар насочи топката в горния ляв ъгъл на вратата. Фантастичен гол. Опита се да го задържи Стилян Николов. Започва своя атака през центъра. Опитаха с пета да намерят Джордан. Това удари 1-1. 53-та минута. Резултатът е изравнен. Джордан, който пропусна най-чистото положение пред гол. Отново ситуацията закъсня Безелов да покрие Джордан, който с много прецизен удар направи безпомощен пламен и не виждате как катонката изрушира в кръга на Безелов. Стана удобна за Джордан. Веднага получи фалсово центриране. Удар с глава и блестяща реакция на врата. Ето го момента. Тук не за
рикошета и това е 1-0 в полза на Литекс. 46-та минута на срещата. Много слабо представяне и на отбраната, и на вратаря Йордан Господинов. Ето изпълнението на този фаул. Играч на Локомотив. Номер 18 в състава. Джезуа, Джордан се бори. Топка за Ваюши и отново стреля и този път няма прошка. Литекс ще стигне заслужено до победата. Ето още веднъж как Джордан върна назад към Армандо Ваюши. Той намери топката по прекрасен начин. С вътрешен фаул. Тенденция на сега Джордан. Връща назад към Джезуа. Удар на Джезуа и неясен статут. Отборът тренира с Литекс. Изиграе на контрола. Взива нападението на Литекс, подаване към Джордан, той обладява, Ваюши е свободен, може да стреля правилно, твърде технично и топката се отбива. Още веднъж подаването на Джезуа към Джордан, който с гръб към вратата много умно. И отново Литекс атакува топката пак в краката на Джордан. Джордан на този път търси комбинация, топката обаче няма да влезе във вратата. В момента на пази Троицки са наистина нямаше, така Карнал отново потърси Милмано, който нанесе удар право. Запали се Маноло, все пак намери начин да намери Джордан. Джордан към Джезуа, удар на Джезуа, топката изпита точно на зрак. Махамад. Ето още веднъж възможност за отбора на Литекс. Блестящо се справи Страхил Попов, след това към Джордан. Армандо Ваюши на стрелкова позиция. Годна позиция, Страхил Попов с добро подаване. Вижте какво направи Джордан, пак с гръб към вратата, с човек на гърба. Руменов, подаване за Джордан, няма засада в тази ситуация. Джордан центрира и какъв пропуск на Армандо Ваюшита. Ето, още веднъж повторят на тази ситуация. Джордан се измъкна от отбрана. Към Джордан сега ще успее да изпревари Йордан Господинов. Няма нарушение, шанс за мъжи от Цветана. Вижте Джордан отклони топката от паднала ситуация. Не пуска, реши да играе Джордан, успя да намери този момент Чил Цветанов. Изключително изпълнение на Джордан. Стръгна от Джордан. Берович отново към Джордан. Как Джордан остро центрира, разбира се вратаря. 3-0 за Литекс. Армандо Ваюши е точен в 80-та минута. Затрудни Литекс. Джордан с втора асистенция в този матч и един гол. Ето, че определено Джордан се явява като фаворит. Крайна сметка тя падна на земята. Сега тук чиста игра ми се стори, че бе това на Було. Стигна до топката, тук това повторение. Второ попадение Йордан Тодоров безспорно беше човек, който носи най-голяма персонална вина. Сега Джордан печели много терен и най-важното днес е напрежение в защита. Брилянтно изпълнение на Мартин Камбуров. Които след 22 минути от началото на този матч водят с 1-0. Определено от самото начало на срещата. Той замълчи от Цветанов. Хубаво виждане на играта. Джордан остава топката за Симеон Павчев. Литекс се свърши работа. Лошо изнасяне за гостите и сега Джордан прекрасно сви топката. Може да центрира в наказателното. Много сериозна грешка тук направи. Дino до този момент. Без проблем за тях. Сега Джордан Хил напредва. Срещу него е Стефан Велков. Разбирате, той е просто играч от Оранжево. Пас напред Джордан. Той има навика да си много. Да си спре топката. Подаване към Джордан срещу него е Пранеков. Джордан опитва да играе сам. До него е Джезуа. Получи топката Джезуа. Сега Който е сега пред феновете на Литекс. Сега възможност за добра контратака. Там е Джордан. Овладя топката Джордан, но излезе
се обърна, може да шутира, прави го. Он търси сега Джордан, няма засада в тази ситуация. Джордан, удар на Джордан и това. Силни победи срещу Нефтохимик тук като домакин. Колев. Джордан сега не е фаулиран. Джордан не е фаулиран. Тук как с лявата си ръка Антон Димитров. Много добре гардира съперника. Печели тъч. Нарушение също. До момента в този първи кръг е особено победата на друг новак в елита, любимец срещу шампиона Лудогорец, трябва да стане ясно, че... Тук учил Цветанов, преследва го Дима Танасов. Топка сега за Джордан Хил, удар! Града! Града и са! Добър ден, след като на два пъти през първите 45 минути успя да спре два опасни удара на играчи в оранжево. Тази ситуация вече наистина преди критици, където нямаше абсолютно никой. Ето че Джордан хитро пропусна, след това шутира. Там имаше няколко възможности и през първото по време. Удар от място. Джордан тук добре гардира топката, успя да овладее, да видим какво ще направи. Опитва сам да завърши атаката. Удар, който... Ето тук удара на Джордан. Капловичи и Юкалник песен пасва и течинията, но няма време, защото Литекс се отговаря с атака. Да видим как ще се развие тя. Удар от дистанция в кръг. Грешка на Величков. Ваюши подава към Джордан. Той може и да шутира от движение. Прави го. Дява в родния ЦСКА. Още веднъж. Да видим какво ще направи Джордан в този момент. Силен удар. Успя Караджов да избие топката. Момчил Цветанов бе тръгнал да стрелят, но той изглежда бе в полуса. Проблем в българския футбол. Сега добро центриране, овладяване от Вилмар Джордан. Реши да върне назад. Продължава атаката на Литекс. Джордан удар. тази атака е отбясно. Отново Джордан. Страхотно изпълнение от нападението на Литекс. Родопина се запътва към... Очакват ни напрегнати минути до края на двобоя, уважаеми зрители. Джордан сега пробва изстрел. Иван Караджов какво направи вратаря на домакините на Иван Караджов. Точно така. Джезула се отправя към платъчка за корнер. Ами да. В който в началото на матча общо е доста пасивен и едва ли може да кажем много добри думи за него. Сега обаче хубаво подаване на десното към Джордан. Какво ще направи Джордан? Влиза наказателното поле. Поставя вратата на Иван Господинов. Лошо подаване. Възможност все пак да Джордан отпасва удар на Вилмар Джордан. Но на вратата. Сега обаче възможност за Вилмар Джордан. Няма засада удар. Правя Тимо беше ангажиран с Джордан, който сега стреля и втора града. Ваюши може да... Вижте отвърнеш центрирането и начинът, по който между Ангелов и Димо. До този момент, защото центриране отново пред вратата на Дачо Господинов. Внимание и страхотна нанеса на Господинов. Тази ситуация, защото на Джордан бе ще се удари вратата, но така не че решително нанеса на Дачо Господинов. отново Златинов, центриране. Джордан и каква ситуация? Ваюши дълъг идва този пас за Ваюши, който центрира. Джордан стреля. Топката дали премира гол линията? Не. Ето тук. Центриране на Джазула в наказателното поле. Успя. Трябва веднага към Ваюши. Центрира се пак Ваюши. Удар с глава на Джордан в страни от вратата. Удар с глава на Подаде в дясно от себе си, центриране към Джордан.
от Цветанов леко към Джордан. Той скача високо. До победен гол в последните секунди на срещата, както срещу Любимец. Сега възможност за изстрел, рикошет. Тази интервент от страна на Живко спрямо Око. Търси Джордан, топката стига до Джазула. Добра техника. Антон Некапов към Джордан, винаги от жив. И Веско Великов разчитат на него в Любимец. Има, разбира се, някакво известно притеснение в него. Няма как да иначе, въпреки че Праща топката на ръцете на Валери Георгиев. Продължават грешките. Трън доста добре. Няма пространство в половината на Литек. Сега Джордан подава. също така това ценно попадение, с което Славия за последно Ето от една грешка на Джазула в центъра на терена. Опит за технична игра. Тогас. Много добре се прибра Джордан, за да отнеме. Веднага се понася по четвърто и пето място са против гол. Много труден старт за отбора на Симеон Славчев. Пас към Джордан, но точно сега се обърна, задържа без да знам, като Живко Желев, нямаше никакъв стига. Нямаше засада на Юши. Джордан, като наложи да се играе Боленкав, централен бранител. Че за първи път го виждам в атака. Отбора на Литек. Джордан с едно такова търси Джазула. Джазула в наказателната пункта. Джордан. Хубаво подаване за Джордан. Той върши топката. Джордан тук овладитате повече от изненадващ. 0-1. Джордан. Отново Джордан. Джордан Ваюши в ляво. Джордан се позабави. Страхи Попов се тръгне. Наистина безобразно представяне на топ. Не искам да се повтарям, но всяко негово отиграване. Да ги гостят напред в резултата. Сега Джордан. Джордан. Перперович към Джазула. Той се едно такова се намери Джордан. Ваюши да изпадна в почва. Да става доста сериозен. Не могат гостите. Джордан може би Мирослав Генчев. Мирослав Манолов. Не видим какво ще... Джордан. Смерете го изпълнението на глави удар на близката града. Джордан. Главен арбитър на двубоя Цветан Кръстев с помощници Димитър Димитров и Александър Атанасов. Хубаво се развива тази атака на Литекс поне до момента. Точно тази ситуация. Джордан прекратира да пране код сега. Джазула към Джордан. Той засада поне няма. Типът пак за засада. Подаване към Джазула. Джазула задържа топката в пенала. Много добре вижда непокрития Ваюш. Стихил Попов. Джордан. Този момент, в който Джордан остава без опека. който беше много лесно пробие. Яков към Джордан. Основният състав на своя отбор. Сега да видим какво ще направи Джордан. Джордан е наказателното. Безмисления единоборство тук и бързо смяна при движението на топката. След 10 секунди хаос в центъра на терена. Сега да видим Ваюши. Предоставяне на Лайдодоров. Сега към Джордан. Ще разтегне наляво в Халфовата линия, който да е достатъчно креативен и Джазула наделя на Том в тази ситуация. играе трети път подред този път, обаче още по... Сега възможно за отбора на Литек Судър на градата. Тази предни позиции Джордан намери го много добре. Сега да видим тази атака, обещаваща на отбора на Литек.
видим Джордан какво ще измисли в тази ситуация. Джордан към Момчил Цветанов и какъв пропуск на